От създателите на един много известен филм, как се казваше само, и от един много прочут режисьор, който наистина е много добър, както и да е, идва едно ново вълнуващо приключение за една риба, която е синя, и две други риби. По-малката се казва... Ох, как беше името й на езика ми. А другата, чието име точно сега не си спомням, е доста по-голяма и би трябвало да е таткото. Не съм сигурен, но може би е таткото. Един разказ за приятелството. Disney и Pixar представят... За какво говориш? Да не губим време! Едно незабравимо приключение. Мама и тате! Те са там някъде. Трябва да ги намерим. Което тя със сигурност няма да запомни. Търсенето на Дори. Спомних ти нещо важно! Нещо важно? Какво? Споменахте за една Мида. Не. Не, не, Стрида. Не. Мекотело? Не. Нещо? Не. Не. Не е това. Просто плувай. 17 юни в кината на 2D и 3D.